Ама той никога не е бил толкова слаб. Брато, тя му хапа. Къде му хапа тази змия, бе? Do you know what is the difference between black guy and Batman? Batman can go out at night without Robin. What do you mean, whoa? Три мангалс. Цъмка по радиото. Чай, Дренкито пита на кое то номер, че бил звъннал и бил затворил. Абе, къде ми се вързаха сега слушалките? Чат. Сега слушалките. Бро, получих известие по... Мукнеш така ситуация, то напрежението е много голямо, интернетът изпира следователно и IQ-то. Не, шегувам се. Защо ми трябва iTunes за да се свържа, бе? Прати iTunes. Добре, няма проблем. Днес един приятел ми вика, че трябва да си купя комп, да го кера на форс, защото съм имал потенциал. Излагата е врато. Вътре съм аз? Ега ти пичаме това. Мати, какво стана, бе? Жорката е или триванката? Не. Аз съм горе, ванката. Нямаме ли още едно? Не, нямаме други. Не, брато. Това е ванката там за дистанционното. Взели го? Добре, аз ще направлявам. Дърпай! Предното! Скъсявай го! Как ще го... Къде е музиката? Аз не знам какво се крие то. Той какво става чат? Нямам думи. Как да се скрия са? Чай. Що не спрях да падам, бе?